Това е Евранет по Хоризонт. Всяка година около 1 милион работници са командировани от своите работодатели в друга държава от Европейския съюз с цел предоставяне на услуги. Тези работници играят важна роля за запълването на недостига на работна ръка и квалификация в различни региони и сектори, като строителството, селското стопанство и транспорта. Командироването също играе важна роля и при предоставянето на специализирани високо квалифицирани услуги, каквито са, например, информационните технологии. За да осигури по-доброто функциониране на единния пазар на Европейския съюз за работниците и бизнеса, Комисията предложи нови правила за засилване на закрилата на работниците, които са временно командировани в чужбина. За да се справи с този проблем, свързан с злоупотреби, при които работниците, най-вече в строителния сектор, не могат да се ползват в пълна степен от своите права, като например заплащане или пък почивни дни, Комисията прави конкретни практически предложения като част от директивата за осигуряване на изпълнението. След приемането на законодателния пакет, председателя Барозо заяви: през 2009 обещах на Европейския парламент, че ще изясним упражняването на социалните права във връзка с командироването на работници. Свободното предоставяне на услуги в рамките на единния пазар представлява значима възможност за растеж, но правилата трябва да се прилагат еднакво за всички. Това не винаги е така по отношение на работниците, командировани в друга държава членка. Това е Евранет по Хоризонт. Колко съществен е наистина проблема с спазването на правата на хора, които са временно командировани в страни от Европейския съюз. Ще коментираме първо с евродепутата Филис Хюсменова. Здравейте, госпожо Хюсменова. Добро утро на вас и на слушателите. Да кажем всъщност наистина доколко голям е проблема, така че да се наложи това коригиране всъщност на изпълнението на задълженията, които имат съответните институции и страни. В анонса си вие обявихте, че командированите работници в рамките на целия Европейски съюз са около 1 милион души. За съжаление, минималните условия на труд често не се спазват в много от страните членки. Правата на работниците все още не са достатъчно добре защитени. Какви са проблемите? Притесненията са няколко. Първото е свързано с отсъствието на равни условия за командированите служители. Налице са и нарушения от страна на работодателите, които изпращат работници в други страни членки на Европейския съюз. Например, често се случва да не се заплащат почивните дни на служителите във времето, в което те са командировани, не се спазва максималната продължителност на работното време и продължителността на почивката. Да не говорим за изискванията, свързани с безопасността на работното място, които често за работодателите стоят на последно място. Не само обаче компаниите са тези, които извършват нарушения, а пред самите тях съществуват много бюрократични пречки, които спъват работата им. По този начин възпрепятстват една от основните свободи на движение, тази на услугите. В момента в приемащите държави имат най-различни утежняващи административни изисквания. Декларации, писмени одобрения и други, включително условието компаниите, командироващи работниците, да имат свое административно представителство в страната на командироване. Сами разбирате, че по същество това са пречки пред функционирането на единния европейски пазар и именно тези пречки Европейската комисия се стреми да премахне с директивата, която предлага. Тоест, можем ли да кажем, госпожо Хюсменова, че не е въпрос на нежелание от страна на бизнеса да спазва трудовите права на хората, които в рамките на тази форма търсят работа, а по-скоро има достатъчно наброй, вие ги нарекохте административни пречки или усложнения, които ги карат да заобикалят регламента под някаква форма. Точно така е. Новите предложения за директива целят да гарантират, че към командированите работници ще се прилагат минималните стандарти, определени от законодателството или постигнати чрез колективните трудови договори в страната, в която те са назначени. Конкретно става въпрос за няколко неща. Продължителност на работното време на почивката, минимални платени годишни отпуски, минималните ставки за заплащане, включително ставки за извънреден труд, здравето, безопасността и хигиената на работното място, наемане на работа на бременни жени или на скоро родили, разбира се, и равното третиране на мъжете и жените. Освен това ще се установяват и ясни правила за сътрудничество между националните
националните органи, които ще отговарят за командироването, както и ще се подобри механизмът за разглеждане на жалби на пострадали работници. Това е изключително важно за Европейската комисия. Трябва да уточня, че тази директива е предложена от Европейската комисия. Сега това е един първоначален текст. Тя ще се разглежда от националните законодателни органи на страните членки. В България ще се разглежда от Народното събрание. След това ще се разглежда в комисиите на Европейският парламент. Предполагам, че водеща ще бъде комисията по заетост и социални въпроси, в която аз също работя. Знаете, че Европейският парламент е съзаконодател. Ние имаме равни права с комисията да променяме текстове. Тоест ще се опитаме да направим такива предложения и евентуални изменения, които да подобрят условията както за работниците, в това число и българските работници, които са командировани в страни членки на Европейския съюз, така разбира се и за работодатели. А посоката, в която ще бъде подобрен контрола, вие казахте, ще бъде обърнато внимание на сътрудничеството между съответните национални органи, които би трябвало да осъществяват и да следят този процес. Така е, защото мога да дам някакъв по-конкретен пример. В момента има фирми в България, които сключват договори с български работници, примерно за 500 лева заплата, и ги изпращат на работа в чужбина, като им обещават и дават по-високо заплащане под формата на командировъчни. Те обаче не могат да гарантират условията на труд и много често се работи при условия, които са под минималните стандарти. Не се почива достатъчно, не се спазват нормите на безопасен труд. Тези работници нямат възможност да отправят някакви жалби, да се обърнат към съответната институция, която би могла да извърши контрол, проверка. В държавата, в която работят ли обаче? В която работят, да, в държавата, в която работят. И това е изключително важно. Тоест, тази регулация трябва да се подобри, за да бъдат спокойни както работниците, така и техните работодатели. Но дискусиите, казвате вие, предстоят по тези предложения на Европейската комисия, дискусии, които ще бъдат и в страните и съответно в рамките на Европейския парламент. Точно така и се надявам, тъй като последната такава директива е от 1996 година, т.е. много устаряла. Надявам се, че с тази нова директива ще успеем да гарантираме едни по-добри права за работниците, най-вече, защото много е важно първо социалните придобивки и условия, при които работят работниците, а след това икономическите такива за самите работодатели. Да, разбира се, сега ще има възможност да чуем и мнението на работодателите. Благодаря ви за този коментар, евродепутата Филис Хюсменова. Това е Евранет по Хоризонт.